Работата по бившия младежки дом в Дупница е спряла и нямам официална информация какво се случва въпреки зададените въпроси. Наша проверка показа, че достъпа до обекта не е ограничен. Не от мястото се чуват и младежки гласове, което създава опасно за здравето им. След дъждовете от преди няколко дни ясно се чува, че в обекта има теч, който не е ясно дали няма да доведе до сериозни проблеми през пролета. Бързо би колко установи, оставени по земята каски, лопати, изровен пот и направена стена. Ясно се виждат и течовете. Ще ви спестим кадрите на котките, за които това е последен дом. Идва зима, всичко ще замръзне. Какво ще стане с този обект? Емблематична сграда за дупница, дългоочакван музей. Какво ще стане, явно не е ясно. Припомням, че обектът беше започнат миналата година през месец април с амбицията ремонта да приключи за 6 месеца. Както се вижда, мина повече от година, обектът е замръзен. Обяснението е, че заради инфлацията няма средства за довършване, а до финансиране до 15% от Министерство на регионалното развитие и благостройството няма да бъде достатъчно.